млади хора, които идват за сезонна работа в България. Те идват, работят на българското Черноморие или на зимните курорти 3 до 6 месеца и се прибират обратно. Обаче има хора, които искат и трайно да се установят. Това са главно хора от Индия и от Непал. Те имат нагласата да останат в Европейския съюз, докато пък кадрите, които идват от Централна Азия, те идват за 1, 2, 3 години и се прибират. Тези хора, които идват от чужбина, главно работят в секторите, в които европейския гражданин не иска да заеме работа. Това е секторите, в които се изисква тежък труд, физически труд. Това са секторите, които има по-високи рискови за човешкото здраве и човешката екзистенция. Така че не става въпрос за социален дъмпинг, става въпрос за попълване на работни места, които европеецът не иска да ги вземе. В един много тежък административен цикъл, който трае от 6 до 10 месеца реално, който е трагично за българския бизнес, защото процедурата откакто започне, откакто служителите вече са намерени, до пристигането е нужно около 6-7 месеца средно.